което е гарнирано и с червен картон. Претенциите на Локомотив Пловдив тук са секунди по-рано. В момента, в който Димитър Илиев, видяхте как като че ли бе фаулиран и изгуби топката. Претенциите на футболистите в черно и бяло са за това, че е имало извършено нарушение срещу капитана на Локомотив Пловдив, след което Левски отне топката и моментално успя да организира контранападение, с което да хване неподготвена защитата на гостите и да се стигне до червения картон на Мартин Паскалев. А тук Левски повежда! 22 минути след началото на двубоя, дори с малка доза късмет, Андриан Краев успя да направи необходимото, за да изпрати топката зад гърба на Лукас Рейдър. А кошмара за Локомотив Пловдив става още по-голям. Как се стигна обаче до това попадение? Изстрела в стената на Марин Петков и в последствие добавката на Андриан Краев. И топката, която струва ми се, рикошира в тялото на Йосип Томашевич, за да бъде фатално забуден Лукас Рейдър. И макар да се умя със сетни усилия да стигне до топката с лявата си ръка, нямаше как да стори необходимото немския страж на Локомотив Пловдив, за да избегне попадението. 1-0 за Левски, точно в средата на първото полувреме. И ако в момента, в който Мартин Паскалев получи червения картон, дозата успокоение за Локомотив Пловдив да бе факта, че сините поне не получиха възможност да изпълнят 11 метров наказателен удар, то това моментно отдъхване изчезна само секунди по-късно, след като играта бе подновена.